Здравейте, Георги Димитров търся. Да. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Само една секунда. Добре. Предполагам вече сам разбрахте, че с нас се свърза Андрей Калоферов. По негова информация, той и приятелката му в продължение на 45 дни са реставрирали три масивни врати във вашия апартамент, за което е трябвало да му платите сумата от 1850 лева. Но вие не сте се издължили. Каква е истината? Първо искам да ви благодаря, че сте тук. Радвам се, че ме снимате по един такъв повод, по който аз самия до ден днешен съм в едно недоумение, което се случи с мен и с въпросните лица, които аз считах за приятели и въпреки техните обиди, които понесох, които не са ми оказали някакво влияние, както виждате, просто не го очаквах това. Нека да отделим спорното от безспорното. Да, спорното от безспорното. Реставрирали са три ваши врати. Първо искам, щом сте тук, аз ви благодаря отново, че сте тук. Това, което ще кажа, смисъл като истината, самата истина, която е, аз пак ви казвам до ден днешен, имах някаква отговорност към Андрю Калоферов и към неговата приятелка, както така се изразихте. Така, случаят е следният. Ето, казвам го от мое лице. Наистина, преди време аз си, така да кажа, добих се с някакъв вид имот. Купили сте си апартамент тук на главната улица в Пловдив, в тази хубава старинна сграда. В това не виждам нищо лошо. Обобщавам това, което мислите да кажете, тъй като много време отнема. Да, да. Какво се случи с вратите? Така, сега, всички в Пловдив, а не само в Пловдив ме познават. Казвам се Георги Димитров, пловдивският Моцарт. Не веднъж... Уличен музикант. Уличен музикант, всички ме знаят и не само уличен. Да не влагаме то. Моля ви да се ограничим до трите врати. Okay. Реставрираха ли ги, платихте ли им? Нашата оговорка, аз му бях казал тогава, че бих му дал някакви пари. Действително, защото всеки труд на днешно време и вашият, и моя, и неговият е някаква финансова така обезпеченост. Като той и моето момче не се притеснява и знам какво е, това са негови думи. Няма нищо да ми плащаш, няма това, няма онова. Това твърдение изричали ли сте го? Не съм го изричал, кога ще го изрича. Значи, да, съм му казал така. След като тебе ти трябва дърворезбар, а не дърводелец, значи работа ще бъде... Финна, прецизна. Направихте ли първоначално оговорка относно заплащането? Нямах никаква оговорка относно заплащане и да. Нямах никакъв... Това беше проблема. Това беше проблема в нашите отношения, които аз не смятах, че са чак достояние на съдебен спор, но щом до там са достигнали, нека да разкрим каква е истината. Той има вина и аз има вина. Ние го крия това нещо. Работите ден, два, три, пет, 45. И чак тогава поставяте въпроса за заплащането. На терасата отвънка съм ти казвала, Жоре, пригответе си около 2000 лева. И бях усмихната и спокойна. Това беше първия път, когато ти го казах в присъствието на Даниела. Ти си, абсолютно ти го казвам, аз с моите две музикантски уши, на Боже, ако това нещо съм го чул, още сега трябва да ме пребереш. Толкова трябва всичко да записвам и в живота. Защо не записахме ония разговор, когато ви казахте, няма за да се притеснявате, ще ги направим, вие сте ни приятели, без пари, без това. Защо не записахме не това? А как те да знаят да са сигурни другите хора, ние какво сме си казали? Ти що не ангажираш да ти работим вратите, пък да ти ги правим без пари? Що не ангажираш тогава? Аз с коя къл ще дойда ти правя врати? Защо замести половина не каза? Що не ангажираш изобщо? Ради приятелството как? Защо? Заради какво приятелство? На приятелството. Без пари за приятелство. Знаете ли, има една българска... Приятел и по-големи жестове могат да се направят. Поговорка. Приятелството си е приятелство, но сиренето си е с пари. Защо тогава в началото? Аз в началото това не го знаех, бе, мили хора. Как да го зная аз? Ви ми казвате тук. Жоре, за да стигнем до съдебен спор, значи ти си ни паднал много ниско. Ще им платите ли? За тях ли носите портфела си? За съжаление, в момента е празен. Така че искам да кажа съвсем сериозно тук, да преминем на същината, че реставрацията, която те направиха,
с последствия 3-4 дни преди да приключим, тогава те подхвърлиха, че ще струва нещо. Аз казах: Андрю, няма да се притесняваш, нали, ще ти платя, не се притеснявай. Бях отделил, да ви кажа, 400 лева. Той оценил вашия труд на 400 лева. Платих ли тези 400 лева? Ето, на, вижте, гледайте, ето тук. Ето това е клетва пред Нова телевизия, пред която аз често съм герой, че бях приготвил пари, които аз действително като приятел да дам на Андрю, на когото също пак искам да стисна ръката. Но не знам, Андрю, защо така се получи. Нито с Кристо до ден днешен. Аз нямам омраза към хората. Понеже им казах, че тия върти в момента... Да. Господин Димитров, много сте сладкодумен. Но защо не им дадохте тези 400 лева, които така и не ще сте ги определили за тях? Господин Игнатов, когато кажат едни приятели на други, ще свършим една приятелска работа и ще вземем едни пари, които по така или иначе една друга тарифа, които не са приятели, те биха някакви други професионалисти я свършили за много по-малко, отколкото те, това не е приятелско тогава. Нали? И аз по този параграф, нали, съм се отказал от приятелство с тях. И най-важното, след като исках да приготвя... И смятате, че те са злоупотребили с вашето приятелство? Няма такова. Сега, колко време е градено това приятелство? Не мога да кажа. Наистина ли бяхте приятели преди това? Разбира се, много добри приятели бяхме. Не искам... 1850 лева ви разделиха. 50 бяха много пари за Георги. Само един момент. Те ми заявиха 1800 лева труда на вратите, плюс 50 лева, защото той беше извикал един човек, няма да цитирам други имена, да му платя аз 50 лева, защото е спрял неправилно в синята зона. Извинявайте, той може да иска да спре в фонтаните тук. Трябва ли господин Димитров да му плаща глобата? Не, ние не сме казали, че той трябва да плати глобата. Знаеш ли какво се... Не, в спора приключва, не, аз не искам. Още по-хубаво. Значи, гледай сега. Аз ще дойда с най-голямо удоволствие, само да е удобна в мен дата и да нямам участие, защото хората, значи, винаги добро ми, винаги. Дори и на вас искам да помогна и да ви дам някакви пари, но не тези, които вие определяте като някакви, извинявам се за израза, парични терористи, изнудвачи. Това за мен е безскрупулност. Еми, извинявам се, ама така е. Аз на мое участие като хода, дали вземам по 1800 лева от хората? Като свириш 7 часа на тебе, накрая 2 лева ли ти дават, бе? Кой да ми дава 2 лева? Свириш 7 часа прав и накрая 2 лева ли ти дава? Ти кажа, че аз когато съм излизал да свиря на улицата и то от няма нищо, аз съм изкарвал по 40 стотинки и съм нямал да си купя и една вафла. Значи... Да, и по 100 лева съм изкарвал, но и по 40 стотинки. Но никога не съм казал на някой да ми даде еди си колко пари, защото аз свиря там и съм го направил и го правя за града и за културата. Значи, този път, нека да го от който ти си мина, аз оттам се връщам. Аз съм минал много по-тежък. Значи искаш да кажеш, аз бих станал някой... Господин Калоферов, подозирам, че разполагате с някаква тайна информация за доходите на господин Димитров и въз основа на нея вие определяте своя труд. Прав ли съм или греша? Не, информацията е в НАПИ, е в данъчните, така че има го честно. Има си човек, който ще каже каква е информация. Да, аз не го крия. Моето подозрение е, че вие знаете той какви пари изкарва на ден. Точно така. Да, точно. Моля ви, нищо не ми показвайте, не съм данъчен. Не ми се обяснявайте и оправдавайте. Ама не, аз искам да говоря с документи, как това, че той има подозрение, че аз може да изкарвам и 5 милиона, той дай да иска от мен 10 милиона, нали? Това нещо е несериозно. Добре, спора продължава. Това е много интересно, много приятно. Спор за врати. Имате ли информация една такава врата, масивна, чисто нова, колко струва? Така, ето да си дойдем на същинска дом. След като чух цената, аз им казах следното. Андрю и Криси, тези пари за тези врати, направо им казах, подарявам ги. Така, това ли беше, Андрю? Кажи го, ето, не, честно. Казах, направо ги подарявайте. Ще събираш пари и ще се издължиш. Когато бяхме и тук долу, няма начин да не се издължиш, защото се чувстваш виновен за това, че не можеш да не платиш за тази това сума. Не съм го казал, не съм казал такова нещо. Андрю, моля ти се. Ще се издължиш до края за сумата, която добре. Ни е да. Как ни... Аз не знам, аз... Мен има и срам смисъл да стоя да гледам. Мен ми е неудобно, че на вас ви е неудобно да ме гледате и да ме лъжите в очите. Нали? Чакай, може ли аз да взема думата? Той през цялото време взе думата. През цялото време той водеше цялото това предаване, нали, което вие сега заснемате. Нека аз да си кажа моето мнение.
мнение. Ма нека, аз естествено. Той затова Жоро Игнатов е тук. Значи, моето мнение е това, че аз като дърворезбар и като реставратор съм свършил огромен труд за тези три врати. Вратите, реставрацията на вратите са много трудно нещо. Аз попитах колко струва една нова врата. Една нова врата струва 500 лева. 500 или 4, 500, 600 лева. Да. Аз искам... Три врати струват 1500 лева. Не беше ли много по-логично той да си купи три нови врати, за които да плати 1500 лева и да си сложим край на мъките? Защо не си купи такава врата? Че е много по-трудно да преставрираш, отколкото... Да, но тогава беше приятелска оговорка, че те казаха, че няма... Сега няма се притесняваш, че ремонт, че знаем какви са разходите, няма нищо. Дори почнаха пазарлъци с извинение. Аз имам част от тавана на къщата, да им продавам тавана на някаква по-ниска цена. Ако това не беше така, моля ви се, кажете го, че не е така. Не, това беше така. Той даже тръгна да продава и моя апартамент. Аз имам апартамент в центъра на Пловдив. Вие какво очаквате сега? Да извада 1850 лева, да му ги дам и да нямам предаване. Нали? Това нещо е... Аз нямам никакви очаквания към вас и не ви товаря с моите очаквания. Все пак вие сте човек, който стана вече ясно, че си изкарвате прехраната по един хубав, достоен начин, свирейки на улицата. Тоест, разчитате на доброто отношение на публиката. Но вие самия проявихте ли добро отношение, коректно отношение спрямо тях? Искам да ви кажа, че в дните, в които са работили, може да не са били и 45, може да са били и повече. Никой не си е водил точно статистика, но винаги сме ходили и сме сядали лично с тях, и сме хапвали, и сме пивали. Могат и Андрю да каже, и Кристина да каже, могат... Два пъти сме сядали да сме. Как може да излезнете с достоинство от тази ситуация, в която взаимно сте се вкарали? Можем да излезем с достоинство, но аз тези пари няма да ги дам в този размер, в който... Да, тъй като господин Калоферов, ако има претенции, първо, че всеки ми е дал документ за извършена някаква работа. Второ, изисква се легалност за професията, в която аз не се съмнявам, че той има. Кога разбрахте той дали е легален или нелегален? Преди да го поканите, да ви помага ли след това? Съжаление, се доверявам на много хора така насляпо. Господин Димитров, много сте ми симпатичен и не злоупотребявайте с този факт. Когато хората, които заплащат за вашия труд, свирейки на улицата, вие да не би да им пускате касова бележка или фактура? Не, но всички пари, които ми ги пускат, декларирам и съм платил данъци. Ето днеска дори платих поредния данък върху това, защото съм си разсочил върху част от печалбата и всеки един мой лев като уличен музикант е деклариран в НАП. Похвално. Ако искате, вярвайте. И тези пари, които аз имам като някаква морална, приятелска така грижа да дам на тях, аз до някъде я чувствах. Но на другия ден, след като мислех да отида на Андрю да му дам плик с 400 лева, във Фейсбук прочетох грозните коментари, че съм бил и че съм бил поплювко, пиклю и така нататък. Ако вас някой ви обиди и сте били приятели, то го има написано черно. Без да сме приятели. Веднага се виждаме в съдебната зала. Ако на път за нея не му прегриза Гракляна. От ваша страна имало ли е грозни коментари по отношение на Георги Димитров? Грозни коментари дойдоха след като той започна лично да плюе върху мен. Така. Тогава дойдоха... Значи, първите коментари с публикациите на вратите, да, които са снимали, които аз съм си ги изработил, си до 85%, казвам, те са ми помагали. Новата наистина... реставрация е направена от мен и от Андрей. Именно. Защото 330 тези 85% седялка ни на ръка и са лепени лично от мен и от него. Така. Той няма пръст в това нещо и това е същинската реставрация на една врата. Така. Много се извинявам, че съм толкова емоционална, но точно това е самата истина. Свалянето на боята е 5 лева на квадратен метър. А реставрацията и резбата върху скарата на вратата в София върви 120 евро на квадратен метър. В София. Не беше ли най-удачно това да го изговорите в самото начало? Това го научихме 2 седмици преди да приключим, защото аз... Кога се занимавате вие с дърворезба? Аз да говоря с вас. Искам да ви обясна просто. Помолих Андрей, тъй като... Това е спор между мен и Андрю. Имам чувство, че Кристина му е говорител и той, Горкия, не може да вземе думата. Не, аз не съм тук, казах ви да се карам. Аз мога сега да поканя екипа да се качите и да видят работата. Ама абсолютно... Доволен ли сте от работата, която са свършили? Искам да кажа, че ефектът, който аз постигнах като
като крайен резултат за вратите им. Постоянно те искаха да налагат тяхно постоянно мнение, за което, нали, смисъл, което... Това нещо няма. Аз искам, примерно, ако ти искаш да си обличеш зелена буза, аз ти кажа, не, трябва да си с червена. Но, слава Богу, те се съобразяваха с мен. Помагаха ми, ето, казвам го, аз не мога да кажа нищо, което не се е случило. Помогнали са. Тоест, те са ви помогнали, а не са свършили работата. Те са помогнали, не можем да го кажем така, помогнали са, пък не са свършили работата. Това е най-точното. Част от работата са я свършили, а другата част, по-голямата, сме я свършили ние с моите приятели. С удоволствие ще ги изпотръщат вратите. Да, тъй като ти не оценяваш труда, който сме фърлени и двамата. Аз на никого през живота си не съм се подигравал. Аз съм почетен майстор на Пловдив с 4 специалности. Художник, дразнорезбар, реставратор и оръжен майстор. Освен това сте чичо на наш колега и няма да ви позволя да вършите тук безобразия, да чупите врати, моля ви. Много известен хидроинженер, в цяла София го познават. Аз го казвам. И тук в Пловдив. Мен ме познават в цяла България, ако това е. Плюс това, няма да говоря в държавите, почти по целия свят.